Внимание, говори Негово Величество Царе. Ваше Високо Преосвещенство, господа, дълбоко съм трогнат от честитките и тъй хубави пожелания, които ми изказахте на днешния празник. Благодаря от все сърце на всички. Преди 20 години в дни на тежки изпитания, по силата на един акт, народолюбиво себеотрицание от страна на моят августейши баща, аз поех с Божията милост и народната воля, отредената ми от провидението служба на родината. Помняме си всички тия нерадостни времена, когато след неимоверни усилия и доблести борби, нашият народ бе покрусен и преживе тежки и болезнени разочарования. Но, кален от векове в борби и бури, той не падна духом и с достоинство запази своята несъкрушима жилавост. Благодарение на редките си качества и добродетели, въоръжен с воля за творчество и изпълнен с високи пориви към прогрес, той можа бързо да изживее трудните времена и намери в себе си сили да тръгне отново с твърди крачки. Боже, Царю на царете, дай на България светли бъдини и на нашата храбра войска славни бъдини! В 16 часа и 22 минути тежка болест покуси живота на Негово Величество Борис III, царят обединител. Траур покри София и всички сърца. Внезапно народът ни осиротя. Радостта напусна всички домове. Тленните останки на царя бяха пренесени в храма паметник Свети Александър Невски, към който народът се отправи за последен поклон и за последно с Богом. Дълги редици от хиляди българи с просълзени очи се нижеха, за да каже всеки Бог да го прости на този, който се възкачи на престола в дни на най-силна буря, който осъществи стремежите на българския народ и когато нарекоха заради добродетелите му цар-обединител. Тези сълзи са по смъртната награда на възлюбения цар, който даде сърцето си за България и който я води в дни на опасност. Ридайщият народ пристига в храма и небето плаче заедно с тях. Не стихва народната скръб. Защо? Какво ще стане с България? Свети Боже, Боже всемогъщи, Боже на праведните, приеми го при себе си. Хората трябва да разберат, че цара не е цар на една монархическа партия. Цара не е цар на една групировка, която вика повече ура от другите. Цара е цара на всички българи. Червени, розови, с различни религии. Цар е цар на българите. И това е едно от редките имена на другите страни. Има, нали, цар на Испания. Но нашия цар е цар на българите. И това е на всички българи.